На 7 април се отбелязва Международния ден на здравето. За нас това е един обикновен работен ден, защото пациентите не могат да чакат, заяви доктор Галя Василева, председател на регионалната колегия на Лекарския съюз. Хубавото е, че пък получаваме техните благодарности, техните поздравления за този ден, и този ден е ден на световното здраве. Т.е. всички ние да си пожелаем да сме живи и здрави, а съответно ние, здравните работници, да се грижим за вашето здраве. И наистина всички да са поздравени, не само всички, които се грижат, фармацевти, всеки, който се грижи за здравето на хората, нека да бъде поздравен. Мотото на Международния ден на здравето тази година е безопасност на храните от фермата до чинията прави храната безопасна. Целта е да се повиши информираността на хората за значението на безопасното хранене. Опасните ястия са причина за смъртта на около 2 милиона души, включително и много деца. Как да избираме това, което консумираме, попитахме специалиста. Когато пазарувате, поглеждайте етикетите. Хубаво е все пак да сме наясно какъв е срока на годност, какво съдържа това нещо, доколкото е възможно да се стараем да се храним здравословно. А мисля, че здравето е свързано не само с храненето. Тоест, обърнете внимание, не пушете, пийте по чаша червено вино, имайте позитивно мислене и храните. Съответно, да, трябва да бъдат наблюдавани. Заведенията за бързо хранене решиха проблема на работещите хора, ястията приготвени там обаче не са здравословни. Не водете децата си там, посъветва доктор Василева.